Здравейте, вие сте със студио България на Свободна Европа. Аз съм Генка Шикерова. Как хора с прякори правят избори? Пръча, Семката, Широката, Дънката, Памперса. Седмица преди изборите, прякорите се завъртяха отново, този път през постове изявления на политици. От партия Да България изпратиха сигнал за масова търговия с гласове до МВР и прокуратурата. Гостувани, ни бившия министр на правосъдието и кандидат за депутат от Продължаваме промяната демократична България, Атанас Славов. Здравейте, господин Здравейте. Славов. Здравейте. Този сигнал е от сутринта, така че да започнем с него. Става въпрос за 200 имена, поне от това, което съобщавате. Какво точно внасяте за, за разглеждане от съответните институции? Сигнал е от името на ръководството на движение Да България. Целият изпълнителен съвет го е подписал. В сигнала се съдържат имена на физически лица с съответните прякори, известни в обществото. Част от тези имена първоначално бяха огласени от колегата Ивайло Мирчев. Впоследствие българските елфи публикуваха много подробна информация с имената на самите лица, областите в които действат. Сигнала всъщност съдържа информацията, която елфите са публикували. И изпращаме под формата на сигнал до ДАНС, защото провеждането на демократични и честни избори е въпрос на национална сигурност, не просто част от някаква а, кампания, до МВР и до прокуратурата. Надяваме се. Която и да е от тези институции да започне производство. Най-малко според нас на база изнесената фактическа обстановка трябва да има прокурорска проверка, най-малко за установяване на фактите. В някои от случаите съм убеден, че може да се стигне и до досъдебно производство, защото става дума за системни нарушения в поредица от избори. В минали кампании аз самия в Стара Загора, когато съм се явявал, съм подавал сигнали, а после съм търсил отговорност от МВР, как са разследвани тези сигнали, най-често блокират нещата в прокуратурата. Така че много конкретна информация до трите институции, които се надявам този път да си свършат работата. Прочетох публикацията на Елфите в Техния профил във Фейсбук, където има публикувани сигнала. Кое е по-различното сега и какви са точно конкретните неща, които казвате? Защото голяма част от прякорите, които бяха огласени от а, вашия колега Ивайло Мирчев и лицата, които той спомена с прякори, се съдържат в журналистически материали през годините и то с имената им. Не само с прякорите, с конкретни данни. С какво вие надграждате? Защото един списък с имена не означава нищо. Един списък имена с имена и с места, включително конкретна информация в кои секции, кои от посочените лица действат. С информация, че цената на гласа в определени райони стига, представете си, до 500 лева. И тази информация за 500 лева аз също получавам през срещите ми в София област, че наистина очевидно инфлацията е висока и цената на един глас е стигнала до тази цена което е тряскащо, то е направо трагично за нашата демокрация. Тоест има много конкретика. Не е просто списък с имена и спрякори, а с населени места, с номера на секции, с подробна информация вътре. Това е разликата и тя е достатъчна, според мен, да обоснове най-малкото задълбочена проверка от прокуратурата и евентуално образуване на досъдебно производство. Вие сте кандидат в София област, влизате в полицейското състезание. Много интересен район при вас. Двама бивши вътрешни министри Младен Маринов, Калин Стоянов, с съответния бекграунд и връзки, които имат и двамата, които ще изясним и в хода на, на нашия разговор. Та, какво е характерно и кои прякори, да речем, работят във вашия район? Аз искам да споделя това, че а, наистина в 26 мир се очертава министерска битка в кавички. Двама министри на вътрешните работи. Не просто министерска. На, на правосъдието. Полицейск. Полицейска. Та са между два министри на вътрешните работи. А, но нека да отбележим следното, и това е симптоматично. Когато а, един човек от системата на МВР, която е деполитизирана, вземе най-високите места, Главен секретар, след това министър или шеф на главна дирекция, изведнъж намери своя тих пристан в партийна листа, това много сериозно поставя въпроса изминалите години, като кадрови служител на МВР, чии интереси е защитавал. Този много бърз, скок от професионалната роля, за кратко политическа и след това в листите. По-скоро потвърждава съмнения, които всички имаме и казваме от години, че системата на МВР е политизирана. Че формално деполитизираните полицаи много често защитават едни или други политически или олигархични а, интереси. Това означава, че тази система трябва да бъде много сериозно реформирана и в нашата програма се съдържат такива предложения. А, но а, това, което получавам като информация от София област. А, първо, че става дума не само за купуване на гласове на отделни избиратели, а на места се купуват цели комисии или се купуват членове на комисии. Включително ми разказаха случаи на предишните избори, където от една опозиционна сила члена в комисията е бил помолен да излезе на обяд, докато другите, формално уж от различни политически партии, оформят документите, така че изведнъж се оказва за този един час няколко стотин човека са гласували, което практически е невъзможно. Ето тази информация, фактическа, налична, трябва да бъде проверена от органите. За това подаваме сигнала с много конкретни данни вътре. От позиция на времето, възможно ли е това да се случи? Ако представителя на съответната комисия е излязъл за да яде и междувременно нещо се е случило, как няколко месеца по-късно доказваме, че там се е случило масово гласуване в рамките на неговия обяд. Проблема наистина е сериозен. И проблема е сериозен, защото тук става дума не просто за разпределяне на някакви средства, става дума и за заплахи. Хората се страхуват. Хората се страхуват за собствената си сигурност, за сигурността на семействата си в част от тези региони. И ако няма предица защитни механизми, а един такъв защитен механизъм е професионална изборна администрация. Това сме го повтаряли много пъти. Друг защитен механизъм е преброяването да не се извършва по секционните комисии в регионални преброителни центрове. Това също сме го предлагали много пъти. Ще ставаме свидетели, за съжаление, на подобни случаи. Но искам да споделя така информация, с която разполагаме на база анализ, който направихме на секции в София област една много интересна секция от община Етрополе, която община на предните избори 23-та година е ГЕРБ, на последните избори е ДПС. И емблематичната секция номер 5, в която ДПС 23-та година има 22 гласа, а сега на последните избори имаше 193 гласа. Значи това е 9 пъти ръст. А, ГЕРБ от 144 гласа 23-та се е сринал на 38 гласа. Тоест, тази ситуация, в която ГЕРБ и ДПС в определени общини си разменят избиратели, най-малкото така изглежда картинката след сериозен анализ, това също трябва да бъде подложено на, на разследване. Кой човек се спря коре в Етрополе? Защото този случай също е показан в журналистически материал, специално за гласуването в Етрополе преди много години а беше показан един кандидат, беше депутат от ГЕРБ всъщност, който правеше там сбирки, работеше заедно с един министр също издигнат от ГЕРБ в тяхно правителство на земеделието. Та този човек беше с прякор, част от цигара, нека така да го наречем и ние да сме малко по-интересни с да, намеците. Въпрос е обаче цялата тази информация извън работата, която са свършили разследващите журналисти, Информацията е на масата на службите и на МВР, и на прокуратурата. И нека вече отвъд пикантерията с прякорите, защото има всякакви прякори, тези служби да си свършат работата и да ударят не само опозиционни кандидати, с които, примерно, ДПС е ново начало, спори за легитимност, а нека да видим в списъка има много хора, купуващи гласове за новото начало. Кажете как се случва, какво се случва на теренето и този човек, за когато ви питам в етрополе с прякор, част от цигара, да. дали работи на терен и за кого работи? Сега аз а, не разполагам с част на разнавателна или оперативна. Така ли, говорите с хората и... А, То, говорим това... с хората а, и каквото сме стигнали като информация, го даваме на органите на реда. А, разбира се, ако не видим действия, а действия трябва да последват буквално следващите дни. Ако не видим действия, ще има още изнесена информация, подробна, с имена, с места, с конкретни изпълнителни деяния. По какви линии в момента във вашия регион, във вашата област, където сте кандидат за депутат, върви купуването и контролирането на вота? Защото вие сте в много специфична област, наистина. Имаме района на Ботевград, където. Информацията, която до този момент беше налична, че по линия на дърводобива се извършва контрол. Имаме района на Правец, където правец има доста силни економически интереси, свързани с конкретен бизнесмен и фамилия. Имаме района на Самоков, където пак човек с пряко продаваше ток на, на семействата. Имаме района на Ихтиман. Където по същия начин се контролират цели фамилии. А, кажете какво се случва на, на, на терен, и като как върви а, разпределянето в момента? Няма, а, както се казва, един стандарт за всички. А, в районите, където има дърводоби, влиянието върви през разпределянето на дървата за огрев за зимата. Там, където имаме заложни къщи или някакви форми на бързи кредити, върви по тази линия. Тоест, за отделните места има механизми, включително и така наречените вересии, които се дават и опрощават в магазинчетата в махалите. Това също е форма на влияние, на купен вод, Действа се съобразно конкретното а, място. Но нещо, което излезе при посещението ми в Ботевград миналия ден, там а, имах среща с а, а, хора от бизнеса, които буквално ми казаха: Ми, тук полицията не работи. Тук ръководството на полицията си затваря очите. Това трябва да бъде проверено. Щом хората го казват на улицата, аз не съм а, вътрешна сигурност на МВР или инспекторат на МВР. Но нека да се събере информация и да се види какво се случва. Например, в град ми казаха, че за тези избори хората, които от местната полиция наистина имат опит, няма да са в най-рисковите секции, а ще бъдат вкарани някъде другаде. Тоест, в най-рисковите секции ще са по-неопитни хора. Всичко това оказва влияние на начина по който правим избори. На политическото представителство, което излъчваме, и въобще можем ли да бъдем пълноценна демократична държава с толкова голям процент, купен, контролиран корпоративен вод. И извинявайте, че ви прекъсвам, в списъка има и имена на действащи общински съветници, включително и на депутати от различни сили. Така че нека да. Си свършат работа на институциите. Те, ние тези институции ги чакаме по принцип да си вършат Чувстваме. работата, да, но повече чакаме, отколкото да вършат. Каква е ролята на полицията по време на избори във вашия регион? Как се използва в избори полицията в София област? А, с, а, с оглед а, изборите след няколко дни, а, на първо място разчитаме на полицията да осигури реда. И да не си затваря очите. Защото а, и това сме го виждали. А, купувачите на гласове извозват хора а, с помощта на включително коли на определени охранителни фирми а, и а, представители на полицията в униформа чоплят сен, сенки. А, такива видеа са ставали публични. А, включително от а, избирателния район, в който съм се явявал до Сира Стара Загора. Имаше няколко случая в една Гурково там, където точно това виждахме. Една охранителна фирма, позната на място, силна, влиятелна, извозва хората, а полицията се прави, че такова нещо няма. Надявам се, въпреки, че казвам надявам се, но всъщност съм много скептичен към това, което ще видим, да не се допускат подобни очевадни случаи на ако не е злопотреба с служебно положение, най-малкото прикриване на факти, прикриване на обстоятелства. Защо именно бивши МВР-министри се слагат за водачи на листи в София област? Това може, за да, отговоря, за да отговоря на този въпрос, може би е необходим по-сериозен анализ във връзка и с отношенията в съответните политически сили. Аз не знам защо ГРП и ДПС, новото начало, са избрали точно тези вътрешни министри. Но очевидно, когато сложиш вътрешен министр, се разчита не просто на авторитета, се разчита в някакъв смисъл и на респект, да не кажа и страх, имайки предвид практики от най-близкото минало в МВР. Какво имате предвид? Края на управлението на Герб не блестеше с особено спазване на законността и реда, точно обратното. Виждахме как полицията употребява прекомерна сила, злоупотреба с правомощия. А, имаше оставки, включително а, на самия а, а, водач на листата, тогава вътрешен министър. А, на тези избори много ясно трябва да се види дали ГЕРБ ще успее да се емансипира от а, голямата обхватната сянка на ПЕЕВСКИ или не. И този пример с община етрополе, който ви дадах, на приливане на гласове, поне така изглежда между ДПС и ГЕРБ, да видим как се случат нещата този път. Да То там за какво става въпрос? За секции, които просто се продават в пакет някакви гости? Секции, които всеки път си сменят принадлежността, зависимост от това, това е нашата хипотеза, кой даде по-добра цена. Тава дума наистина за много сериозни манипулации на вода. Очевидно във вашата, отварям скоба, във вашата област има така респект по отношение на МВР, защото а, в годините назад кмета, който е настоящия на Ботевград, знаете ли от кое гражданско обединение а, беше подкрепен? Гражданско обединение за Ботевградски обществен просперитет. И като го съкратите, това става ГДБОП. Тоест, Явно върви респектиране е, по, по тази линия. Вие бяхте колеги с е, Калин Стоянов. А, личеше ли тогава, че, че той има политически амбиции, че е какво каза е, генералата Насов сутринта за него в Би -Ти Ви, го слушах, че е подпъхнат, подмушнат или някаква такава дума, използва за него в правителството. Начинът на това как е селектиран господин Стоянов да е министр на вътрешните работи, на този въпрос могат да отговорят политическите лидери, участвали в преговорите. С господин Стоянов отношенията ми са били преди всичко там, къде сме имали обща работа във връзка с членството в Шенген, което имаше от една страна опазването на границите, от другата страна върховенството на правото. И сме се засичали на всеки съвет по правосъдие и вътрешни работи на съвета на Европейския съюз. Сме участвали в съответните формати. Но което беше много важно е, за съжаление, стана ясно за всички, че господин Стоянов не успява да се справи с реформата на МВР. Имаше една защита на статуквото. А всъщност тази система се нуждае от много дълбока реформа. Нямаше адекватна реакция на прекомерната употреба на сила от страна на полицията на няколко пъти. А, и вече края на мандата на господин Стоянов като служебен вътрешен министр а, видяхме според мен недопустими неща. Полицията да се използва за защита на политическата претенция да си министр. И вече преминаването, много ясното определене като част от новото начало. Смятате ли, че осветяването на тези зависимости и в съдебната система, и в МВР, покрай случаите с 8-те джуджета, с нотариуса, до някаква степен доведе до прекъсване на, на тези връзки и зависимости, защото включително и Младен Маринов и Калин Стоянов са си по местата, независимо от това, че, че стана ясно, че те имат определено отношение към а, двете мрежи. Говоря за двата случая, 8-те, джуджет и нотариус. А, кой на какво място ще бъде, особено в политическия процес, в крайна сметка, зависи от на българските граждани. И затова сме толкова загрижени това да е вод съобразно демократичните принципи равно, честно, избирателно право а не вод, определен от някакви корпоративни, олигархични или други субекти. Трябва да е ясно, че службите за вътрешен ред и сигурност които са гръбнака на вътрешната сигурност, на националната сигурност се нуждаят от много дълбока реформа. Не е случайно един от приоритетите, който поставяме от самото начало на участието ни в парламента и в двете правителства, е бил реформа на МВР и службите. Да, на практика почти нищо в тази посока не е свършено, но има разработени законопроекти, има визия за това как да се случи, условието е редовно управление което не е 3 месеца или 6 месеца, поне година-две, за да могат тези законопроекти, предложения да бъдат поставени, обсъдени и приети. Заговорихте вече за, за това какво следва след изборите. Как си го представяте това редовно управление? Първо, нашата амбиция като коалиция е да Бъдем сред мандатоносителите, сигурните мандатоносители, което означава да сме на първо място или второ място според Конституцията. И сме предложили ясна формула за управление, която да позволи все пак толкова различни конкурентни политически сили, сили, които са не просто конкуренти, а опоненти, да могат все пак да подкрепят политики реформаторски. Защото без подкрепа на реформаторски политики, антикорупционна, съдебна реформа, подкрепа за бизнеса, подкрепа за семействата, ние няма как да направим каквото и да било управление, което да работи за България. Първото условие да има фигура достатъчно авторитетна, разпознаваема, която обаче да не е партиен функционер. Такива фигури има. Има в академичните среди, в професионалните среди. Тази фигура трябва да бъде идентифицирана и да приеме номинация. На второ място, програма с реформи бихме могли да дадем подкрепа само срещу ясни ангажименти за реформи. И то не е просто пет булета на написане на хартия, а с готовите законопроекти, с техните срокове и яснота кога ще бъдат приети. И третото ниво вече излъчването наистина на добри професионалисти, хора с интегритет в самите институции. Без тези условия ние няма как да участваме в бъдещето управление. Малко е трудно за разбиране това от обикновения гласоподавател, защото като кажете, очертайте някакъв силует на, на бъдещ премьер, наистина много са размити контурите и не е ясно какво точно търсите и кой трябва и кой е приемливо да го предложи този човек и да не се окаже пак подмушен по, по думите на генералата Насов. Как си го представяте? Кой е? Очевидно няма едно лице, което в момента, да, около което да има съгласие. Този процес реално ще започне след изборите. А ако ви го предложат а, герб? А, пак казвам, процесът предстои да бъде... А, извършен след изборите, има тук един първи проблем. ГЕРБ всъщност отхвърлят по-скоро тази формула. ГЕРБ настоява техния лидер да е премиер. Нещо, което считаме за невъзможно, граничещо с абсурда. Няма как продължаване на промяната демократична България да подкрепят правителство на ГЕРБ с премиер Бойко Борисов. Звучи абсурдно. Отговора на ГЕРБ и на този ваш аргумент, ето ние предложихме Габровски, но те не се съгласиха. Вижте, правителството, т.е. проекто правителството Габровски, да, професор Габровски е авторитетна фигура, разпознаваема в своя професионален облик, но правителството Габровски не излъчваше амбиция за каквато и да е реформа, не излъчваше визия за реформа. Няма как да подкрепим нито правителство тип Габровски, нито партийно правителство което беше предложено в последния парламент, защото не излъчват амбицията, от която се нуждае държавата да е в ядрото, в центъра на Европейския съюз. Ако приемем, че влизате в някакви преговори, в някакви договорености с ГЕРБ, как гарантирате, че няма да има влияние на Певски в тези двустранни отношения? И ви питам, защото Редица ваши колеги политици казват, че ПСК има депутати и в ГЕРБ. Аз мисля, че това е така много публична вече проследима информация, че ГЕРБ и ДПСПевски са в доста добра ко кооперация, координация. Все пак припомням, че само преди няколко месеца именно частта ДПСПЕВСКИ, Подкрепи предложеното от ГЕРБ правителство в последния, в действащия все още парламент. Тоест, там трябва да видим много ясно разграничаване между ГЕРБ и ДПСПевски, за да може изобщо да говорим за някаква възможност за подкрепа на реформаторски политики и изграждане на редовно управление. Това е тест за самия Борисов, за самата партия ГЕРБ. Кой е? там взема решенията? Борисов ли ги взема или... Певски ги взема тия решение. Как изглежда за вас убедителното разграничаване? И на първо място, хората, за които има най-малкото съмнение или данни за връзки с Пеевски, с обслужване на неговия дневен ред, да не участват в управленски процеси, да не участват в властта. Примерът, който можем да дадем с сегашното служебно правителство. Значи то формално по-скоро е филирано към ГЕРБ, но всъщност е по-близо до Пеевски. Пеевски каже нещо, служебните министри тичат да го изпълняват. Пеевски не хареса някой областен управител, премиера Главчев и целият министерски съвет гласува за неговата смяна. Ако Пеевски ще реди следващото управление, това няма как да стане с участието на продължаване на Промяната Демократична България. Доколко са силни обаче лостовете му за влияние, защото виждаме в момента поредица от събития, които по някакъв начин са свързани с влиянието и на Пеевски в институциите. Включително и последния случай с ареста на депутата, кандидат депутата от Алианс за права и свободи, Джейхан Ибрямов. Използването на институциите, на прокуратурата, на антикорупционната комисия, а, на службите, а, първо в предизборната борба, а второ, системното им използване срещу политически опонент е един от най-големите проблеми, който имаме в страната. Затова говорим през цялото време изминалите години. А, виждаме, че особена промяна тук няма към настоящия момент. А, Целта, очевидно, на акциите и с Ибрямов, сега, преди няколко месеца с Банкова и целият казус с Митниците Жив Кокоцев, беше да бъде ударен политически опонент. И то в предизборна ситуация. А, именно това е най-тежката диагноза, която имаме за нашите институции че са зависими от някакви олигархични а, интереси. Именно за това се борим да ги върнем на гражданите тези институции, да ги отвоюваме от тези корпоративни олигархически лобита. Именно за това не представяме да говорим за необходимостта от реформа на прокуратурата, макар и блокиран от Конституционния съд а, с последното му решение за конституционните промени. Необходимостта за реформа в ДАНС и въобще специалните служби, които трябва Ама, да е ясно на Кажете, как става да. това? Вие бяхте министър на правосъдието, юрист, конституционалист. Как може един човек да казва нещо да се случи и то да се случва? В конкретния случай. Очевидно става възможно чрез зависимости на определени лица в съответните институции. Хора, които се очитат не на публичността, не на редовите Граждани, институционални процеси, а които просто изпълняват поръчки. Това, което аз мога да заявя със сигурност, че в рамките на мандата ми, например като министр, не съм получавал нареждания и не съм изпълнявал партийни нареждания. Нека това да го кажат част от тези, които дори виждаме на стената в момента. Нека да го кажа. Какво виждахте обаче, защото вие председателствахте като министр на правосъдието, председателствахте заседанията на Висшия съд. За 6 месеца, да. Да. И какво виждахте там? Виждах желязно мнозинство, което се опитва всячески да блокира реформите. Желязно мнозинство, което Но действа примери. по команда. Защото, да, защото е трудно така човек да, да си представи. Кажете нещо конкретно, което сте видял, което е фрапиращо. Вече не сте министър, малко по-свободно може да говорите. Определени гласувания, които трябваше да се провеждат, гласувания, например, свързани с избора на една електронна система, по която трябва да става гласуването на магистратите при избора на техните представители, говорим през следващите избори за Висше съдебен съвет, определени назначения, които се правят. В Висше съдебен съвет има 3-4 човека най-много. Които а, успяват да а, защитят принципна позиция и да гласуват по съответния принципен начин. Мнозинството е толкова силно, че дори аргументи за противоконсусионност, за противозаконност на определени действия, като например опита сега на Висше съдебен съвет да спре конкурса за назначаване на а, съдии в търговските отделения, в апелативните съдилища, прави се всичко възможно този конкурс да бъде бламиран, просто защото не са избрани правилните съди според мнозинството. Имаме една недопустима намеса на самия Висъдебен съвет в конкурсната процедура, която би трябвало да е независима. Да обясним за хората за какво става въпрос. Проведен е преди няколко години конкурс да. за съди. Има избрани хора, които са спечелили. И понеже очевидно не се харесват на настоящия съдебен съвет, те искат да превъртят процедурата и да си назначат хора, които са удобни като съдии. Правилно ли? Точно така с още една конкретна бележка. А, всъщност, очакването на мнозинството е било, че много от командированите съдии по апелативните съдилища, тези, които са командировани от долни инстанции да осъществяват а правосъди, те са били кандидати на този конкурс, но не са били избрани. Да обясним и за командированите да. съди. И това са хора, които а, от, е, от един съд се изпращат в друг съд, с което се прескача а, конкурсната Точно процедура, така. и те удобно изпълняват а, съответно да. какво трябва да се случи. Да. Та има такива командировани, не месеци, години. И са се явили на конкурс и всъщност не са били одобрени. Затова мнозинството иска да отмени целият конкурс. Или ситуацията с рестартиралата процедура за избор на главен прокурор. При изрична конституционна разпоредба, тя не беше отменена от конституционния съд, параграф 23 от преходните и заключителните разпоредби, който казва, че действащия състав на ВСС не може да избира главен прокурор и председатели на двете върховни съдилища. Това е действаща разпоредба. Ако си отворите в момента текста на Конституцията, ще видите, че е там, тя е действаща и не е отменена от Конституционния съд. Те рестартираха процедурата от миналата година за главен прокурор. Пеевски поиска. Пеевски поиска. И какво Пеевски сега в четвъртък ще направи номинацията на следващия главен прокурор? Ли? Предстои да видим. А, те се готвят да рестартират, проц... т.е. да открият процедура за избор на председател на Върховния административен съд. Също в нарушение на Конституцията. Тоест, виждаме една група хора, част от тях от а, съдебната власт, друга част избрани от парламента и не, извън съдебната власт, да играят по свирката на господин Пеевски и компания. Ето кажете за Георги Чулаков, председателя на Върховния административен съд. Толкова ли е всемогъщ този човек? Ами очевидно има голямо влияние. Какво? А, очевидно, щом като неговото участие в заседание и изказване на мнение води до формиране на монолитно мнозинство, очевидно е човек с влияние. Как го постига това влияние? Чрез магистрати, които първо са били командировани известно време във Върховния административен съд, после са назначени на титулярни позиции. Знаете ли, че в момента Върховния административен съд е по-голям като брой, отколкото Върховния касационен съд, където се гледат две трети, да не каже повече от делата в държавата. Конкурсите. Господин Чолаков се изказа точно на заседанието, когато се обсъждаше конкурса за апелативните а, съди, откъде на къде председателя на Върховния административен съд, който е специализираната система на административното правораздяване, ще се бърка в работата на общите съдилища а, конкурса за апелативни съди. Но се намеси и имаше мнозинство. Даже аз допускам следната хипотеза. Сега ноември месец изтича мандата на господин Чулаков. Той ще бъде назначен като временно изпълняваш длъжността. Тоест вече няма да е председател на съда, но спокойно може да бъде определен, както Сарафов е временно изпълняваш функциите. Господин Чулаков да се остане поне няколко месеца, временно изпълняваш функциите председател. Само да припомним на хората, които ни гледат, че именно през Върховния и съд мина процедурата с двете ДПС-та. Така. А и допускането на регистрацията, ходирането на документите в цик на едното и съответно на недопускането на, на другото. По какъв начин, защото е коментирано в публичното пространство за зависимост и на председателя Георги Чулаков от Пеевски, по какъв начин той е зависим от Пеевски? Аз все пак нямам пред себе си е, досие или някаква оперативна или разузнавателна информация. А, факт е обаче, и това го заявявам наистина като участник в този процес, че беше направено всичко възможно, да бъдат в рамките на конституционните промени да бъде гарантиран втори мандат на господин Чулаков. А, слава Богу, парламента не прие тази процедура, но в първоначалния проект на конституционните промени това беше включено. Два последователни мандата по пет години. А, стана ясно, и тук от продължаване на промяната демократична българия се противопоставяхме на, на този текст, а, че няма как да бъде прието това нещо. Той би изглеждало нелегитимно. В очите и на професионалната общност. След този, представете си, пълен 7 годишен мандат, той да има право на още два редовни по 5 години. Такава беше първоначалната хипотеза, но да това вече е. Това вече не е на масата и се радвам, че успяхме с помощта и на професионалната общност да защитим. Принципната позиция. Бихте ли припомнил, кой обираше за тази идея, че беше това предложение? От, това беше много директно предложение на Певски. Лично. Общо заето да. Как го предложи? Текстовете, които са входирани в парламент. Аз мисля с негов подпис и под него няма подписи на ваши депутати. Извинявайте, ама не съм подготвена с входираното предложение. Част... Не мога да. Един от компромисите, който беше допуснат в началото при внасянето на предложенията, конституционните, беше този. А, идеята беше а, изначално а, мандатите да се ограничат до 5 години и да са единични мандати, т.е. да не могат да се повтарят. А, но очевидно в преговорния процес, за да могат изобщо да бъдат внесени другите разпоредби, се е направил този първоначален компромис, защитаван от ДПС в лицето на Пеевски и другите колеги от ДПС. После обаче беше поправена тази първоначална грешка и този компромис не беше допуснат. И остана само един намален мандат за главния прокурор, който Конституционният съд отмени. По отношение на процедурата за избор на нов главен прокурор, вие казвате, че може би ще има предложение Сарафов да, да продължи. Не съм споменавал името на господин Сарафов, но се чуват а, така, тези в тая посока, да. Че той ще бъде като предложение. Така за... се чува. Ще видим след два дни. А, да, то няма кой знае колко време до края на срока за, за номинации. Какво се промени в поведението на Сарафов, след като стана главен прокурор? Така, имаше момент на революционност покрай така, махането на Гешев и след това какво? Да, за съжаление, тази революционна страст и енергия много бързо отихна. Имаше надежда, аз включително може би съм проявил наивност в началото, като мислих, че въпреки всичко включително и заради историята на самия господин Сарафов по върховете на държавното обвинение и следствието, че ще направи някакъв опит ясно да се разграничи от предшестващите неговия мандат главни прокурори. Спомняме си слушването за 8-те джуджета, което а, успяхме да организираме, а, То беше по мое предложение, а, процедурите, които започнаха за търсене на някаква дисциплинарна отговорност на намесените прокурори. Но тази дисциплинарна отговорност още не е довършена до край. Но си спомняме също така и мълчанието във връзка с нотариуса и въобще целият този казус с нотариуса някакси, въпреки цялата информация, която излезе и по линия на Антикорупционния фонд, и по линия на Съдия градска, изведнъж всичко отихна. И двата казуса, 8-те джуджета и нотариуса, продължава да са в някакво висящо положение няма обвинения, най-много да има някаква частично реализирана дисциплинарна отговорност, а заявките в началото бяха много силни. Припомням думите на господин Серафов, че извършено престъпление от прокурорите по, -по времето на 8-те джуджета. Еми няма обвинения срещу тези прокурори извършени престъпления. Просто единия го разкарват. Беше в Смолян, сега го върнаха, сега някаква дисциплинарка тече. Тоест няма последователни действия, няма, не виждаме ефективно разследване и най-вече няма обвинения пред съда. Защото тези процедури могат да се точат години наред и накрая да бъдат прекратени. За кого работи в момента прокуратурата? Със сигурност не виждаме активност от прокуратурата в защита, адекватна защита на. Демократичния политически процес. Говоря във връзка с изборите в момента. По-скоро усещам някакъв опит за балансиране, но доста непоследователно. А, и а, участие в някакви операции по дискредитиране на политически опоненти на, а, на Певски. Това е тежка диагноза. Визирате случая Ибрямов? Брямов, да. Обяснете, в случая Ибрямов се появява един а, човек, който трябва да е в ареста. Мартин, ако не се лъжи, или може и да бъркам в момента. Името през който минава даването на, на подкуп. Това, което а, е известно, е, че този човек, първо, че не е ясно защо не е бил в ареста, второ, че той по някакъв начин е зависим от прокуратурата. Той е използван прокуратурата в този случай, очевидно. Защото през него се осъществява прилагането на СРС-та, за да може Ибрямов да бъде хванат в момента на получаването на съответната сума. Тоест, един човек, който би трябвало да е обвиняем и подсъдим, се използва за дискредитиране, прихващане на друг човек, в случая Ибрямов, депутат, действащ, и последвалото му задържане. А, ако не беше предизборна обстановка, ако беше посредата на мандата, на парламента, а, ако се беше случило това, вярвам повече хора ще тяха да кредитират с доверие това, което се случва. Но в предизборна пост... обстановка, регистриран кандидат, депутат, а, цялата сценография, цялата режисура, ами много прилича на казус от преди няколко месеца с Живко Аз не знам какви са фактите. Държа да отбележа. Не казвам, че господин Ибрянов не е извършил никакво престъпление или нарушение. Това съда ще го каже. Но цялата сценография и разположението на отделните актьори а, показва планиране за дискредитиране на политически опонент. Това показва. Кой има ресурса да организира подобно подобно дискредитиране и удар? Сега той изглежда, че ние превръщаме господин Пеевски в някакъв семогъщ, някакъв демиург в момента, защото всичко малко или много върви нататъка. Но този, който вкара в момента огромни средства в предизборна кампания, говоря не за отчетните средства, а за осигуряване на влияние, на мнозинство, на гласове, Очевидно е господин Пеевски. Той трябва да се докаже, че е властелина, новия господар, новия ГАН, на ДПС. Надявам се да не му позволим това да стане. В интерес на българското общество е новото начало да остане една периферна, маргинална политическа формация. В този смисъл, вие готови ли сте да си партнирате с ДПС, Крило Доган? За какво да си партнираме? А, нека да уточним. А, модела ПЕВСКИ не е а, единствения подобен модел на зависимост. А, знаем историята въобще на а, възникването, но и на а, съществуването на ДПС из миналите години. А, като започнем от 90-те години връзките с мултигрупи а, службите а, и стигнем до това, че само преди два месеца, 3-5 господин Пеевски беше определен като феномен от почетния председател. Изведнъж господин Доган и неговите приближени осъзнаха проблема, че има олигархия и тя тази олигархия най-видимо се представлява от господин Пеевски. Тоест, като са казали А, Нека да продължат нататък. Те имат цялата биография, всичките зависимости на господин Пеевски, връзки. Очевидно се знаят от тези наши колеги в парламент. Нека да продължат нататък. Вие бихте ли подкрепили. А, с, бихте ли се присъединили към подписка за свикване на извънредно заседание на Народното събрание за, а, а, във връзка с задържането и ареста на Ибрямов? Първо, аз читам, че процедурата, която е разписана в Конституцията, не беше изпълнена, беше нарушена. Извънредно заседание имаше смисъл да бъде свикано още към момента на задържането. Още повече ще сме в предизборна обстановка. Тоест, нормално е да прилагаме и по-висок стандарт, за да няма съмнение в политическа целесообразност. А на второ място ние очакваме произнасяне на съда по мярката на задържането след два дни в четвъртък. След произнасянето на съда вече а, ще има яснота в каква посока се върви. А, дали ще се върви към свикване на извънредно заседание, за да има произнасяне по продълженото задържане на, на господин Брямов или пък съда ще счете, че няма проблем до тук с процедурата. Но няма как Народното събрание да иземе функцията на, на съда при предстоящо дело. Добре, ама каква е реакцията в подобна ситуация? Ето слушам ви вас, слушам ваши колеги, които казват, има нарушение на Конституцията, има нарушение на редица процедури и, и не следва нищо. И в, в, в очите на един а, обикновен човек, ако това може да се случи на кандидат за депутат, който има де, а, имунитет, още на човек на подобна позиция, какво става за мен? А, може би трябва да уточним следното. а Според повечето колеги, с които разговаря, включително специалисти по наказателно право, а, това задържане на место престъплението в кавички на господин Ибрамов... Което формално Конституцията казва, че при заварено тежко престъпление народният представител може да бъде задържан. Всъщност, имаме ли хипотеза на завареност на извършване на тежко престъпление? Повечето колеги считат, че тогава, когато службите са приложили СРС-та, когато са очаквали извършването на това деяние, когато така се каже, са направили цялата сценография на осъществяването на изпълнителното деяние, не искам дори да хвърлям хипотезата за възможна провокация за подкупа. Това е само възможна хипотеза. Ни да твърдим, че има завареност и затова няма нужда от разрешение на парламента е малко юридически нонсенс. Така че очевидно имаме нарушена процедура. Очевидно парламента трябваше, според мен, да се събере много бързо на извънредно заседание. Но вече имаме и съдебен процес не бива да допускаме политиката директно да се меси в един висящ съдебен процес, който макар да е а, по мярката за, за неотклонение. Така че само след два дни ще се ясни пътищата напред. И понеже крилото на Доган сега откриха, че има теми като КТБ, като Българ Табак, като Българска банка за развитие и раздавани кредити на приближени лица, те казаха, че една от първите им задачи след а, а, събирането на следващото народно събрание ще е да предложат да се създаде комисия, която да разследва тези случаи и отношението на ПЕВСКИ към тях. Бихте ли подкрепили една такава комисия? Аз искам да напомня, че още в първото народно събрание след ерата Борисов 45-то, след това в 46-то, а от Демократична България тогава точно това искахме комисии за разследване на ограването на КТБ, комисии за ролята на ПСК в тези процеси. А, така че от тази гледна точка ДПС са е закъсняли с няколко а, години това установяване на факти, то трябва да се случи. След като не успява да се случи от Българския съд, след като за прокуратурата инициалите на господин Пеевски изчезнаха въобще от делото КТП, въпреки работата на разследващите журналисти и от Капитал, и от Антикорупционния фонд, които изкараха самите тефтери документи, в които присъстват имената и фирмите на господин Пеевски, Очевидно е, че остава единствено справедливостта на общественото мнение, а не законовата справедливост, поне към настоящия момент. Такова установяване на факти трябва да има. Сега вече да обсъждаме дали и кога ще бъде внесено такова искане, очевидно е след изборите. Тоест на този етап не може да, да се ангажирате въобще? Не, ученики. не, това е било наша тема и продължава да е наша тема. И ние сме се опитвали да изварим този път. Ако ДПС дога искат да участват, добре са дошли. Те знаят най-много какво е вършил Пеевски през тези а, години. До този ден го защитаваха, включително съм присъствал на срещи с а, колеги от ДПС, с а, представители на а, департамента. Държавния департамент на, Штатите, където те си позволяха пред действащи представители на а, на Американското външно министерство да защитават господин Пеевски като голям евроатлантик. Така че те имат какво да доказват. Ние сме ясни. А, нашите основатели на Да България, учредители, са първите сигналоподатели по казуса КТБ. Антуанета Цонева, Христо Иванов, Ивайло Мирчев, Николай Стайков от Антикорупционния фонд. Първи те подадаха сигнала още преди 10 години за разследването на КТБ. Похода на Пеевски към властта минава на фона на санкциите, които той има за корупция от Съединените щати и от Великобритания. През цялото време се говори за плащания. Той си декларира и сметки, нали, много големи найми, които плаща. Как става това? Аз не съм специалист по банкова тайна, банково дело и финансово разузнаване. Аз също имам такъв въпрос към нашите служби, към финансовото разузнаване. След като беше ясно, че а, лицата санкционирани по магнитски и свързаните с тях фирми а, подлежат на... А, така беше направен един опит да бъдат включени в един черен списък в кавички още 21 година. А, той беше отменен, той е черен списък от а, Върховния административен съд. Вероятно не е случайно. А, как в момента оперира господин Певски и неговите бизнеси? Защото под, потенциално по силата на глобалния закон Магницки, всяка банкова институция, която прави някакви разплащания към тези лица, може да попадне под ударите санкциите на самия закон Магницки, защото подпомага на дейността на лице е санкционирано по Магницки. Аз нямам отговор на този въпрос. Този въпрос е въпрос към ДАНС, към Дирекция финансово разузнаване. Нека да кажат как става това. Значи, по силата на закона Магницки не би трябвало не само пеевски, другите санкционирани лица да имат Сметки в търговските банки, които са българи. Дали ползват някакви външни а, услуги, финансови или небанкови финансови услуги, има такива достъпни. Това е работа на службите. И нека да кажат. Питате ли ги смисъл? Говоря като кандидати за депутати и въобще ваши колеги, които в момента са действащи депутати. Мисля, че дължат отговор на българското общество. А, и към финала да се върнем и към началото за кампанията и предстоящите избори. Смятате ли, че ще успеете да си върнете гласовете, които загубихте в предишните избори, защото а, вашите избиратели, като че ли се загубиха в непоследователните послания, които бяха отправени в годините. Веднъж без герб, без пески, след това пък и с герб и с пески. Сега пак, нали, не трябва да ги има въобще. Какво казвате? Казваме, че България се нуждае на първо място от стабилно правителство, редовно избрано парламентарно правителство, което да извърши необходимите реформи. Затова България да е пълноценна, демократична правила държава. България да е член на еврозоната, България да е член на Шенген, да е в центъра, сърцето на Европа, не в периферията. Първо казваме какво, какво ще направим. Следващия въпрос, кого ще го направим. Това е българския политически пейзаж към настоящия момент. Не можем да си позволим като общество да сме в спирала от избори. Защото накрая ще дойде ангела на спасението и ще произведе нещо, което никой от нас, вярвам, не иска. Някаква... Форма на управление, която е доста далече от демократичните принципи. Така че въпрос на отговорност. Позволете ми да цитирам Макс Вебер, който казва, че политиката това е етика на отговорността. Политика работи с етиката на отговорността, не само етиката на убеждението. Етиката на убеждението е напълно приложима в църквата, в гражданското общество, в университета. Но в политиката имаме етика на отговорността. Колкото и да е трудно, колкото и да бъдем критикувани, трябва да носим отговорност. Да, за мен най-доброто развитие би било да сме първа политическа сила и ние да определим правилата на играта на следващия парламент. Борим се за доверието на хората. Всеки ден сме по площади, по пазари. Някои предпочитат по-контролирана среда от другите политически сили, зали пълни с техни съмишленици. Ние заставаме на центъра на малкия град или по-големия град. Всеки минава, някой се заслушва, друг отправя не много положителни думички към нас, трети пък иска да си поговори. Нека Бойко Борисов да застане пред НДК и да си говори с хората. Никога няма да го направи. Нека Певски да застане на Народния театър няма да се случи. Нека Слави Трифонов да отиде къде? Някъде. В София. Нито един от тези хора не може да бъде видян да се разхожда по улиците. Аз дойдох днес до вашето студио с трамвая. И след това 15 минути пеше. Така се връща доверието, като сме сред гражданите, разговаряме с тях. Добре. Много ви благодаря за този разговор. Успех на изборите. Благодаря ви. Само да кажа, че Участията в Свободна Европа са, са безплатни. Каним събеседници, които са ни а, интересни. Каним и представители на другите политически а, сили, които също да, да участват а, в нашите предавания. За сега. Нямаме голям успех с тях, но вратите са отворени. Благодарим ви, че споделяте нашето съдържание, че се абонирате за канала. Абонирайте се, защото това е важно, то да става по-видимо -по и за останалите. И също така следете новините на сайта на Свободна Европа. Приятен ден!